чай тебе стали Добре. Тръгваме надолу. Тих бел Дунав, се вълнува, весело шуми. Бум! Тих бел Дунав, се вълнува, весело шуми. И радет ви дома. Let's keep going.
odprede im zastana mladija Dimoš. Kord odprede im zastana mladija Dimoš. Paka zana kapita, i veza svoja. Neću da te! Bravo, bravo, bravo. Granici ste mie, Bulgaria ste bude se kraj. Pobesno znamenje nije ste razem, na kaosa ste složi kraj. Pobesno znamenje nije ste razem, na kaosa ste složi kraj. Ste razrušim i sičko gnilo, a mrsno to ste isperem. Ne vazrodim jedno svetilo, pred ništo njava da se spre. Ne vazrodim jedno svetilo, pred ništo njava da se spre. To od всеки раз заградиха ме. Bog, toj naš najmračniji vekove opasite.
Атака Ямбол! Мој градски тука. Попрајзе, може. Попрајзе, да си има ево фокија. Атака!
Ne
С факлите и с униформите напред! Да, горе където са колите паркирани. Там е Иво, Сеспенси и пълни парка. Което е хубавето? Вземи повече хора. Не се човека, се това.
Това е положен. Сега, след търчете да върнете за мен. Значи искам дистанция. Thank you.
За България! Ура! Ура! Елате по-напред, елате по-напред, елате по-напред, елате по-напред.
Смените назад, една крачка назад. Дотиги назад, една крачка до долу. Айде още малко. Продължаваме се. Уважаеми се ратници, брати и сестри българи, 171 години от рождението на най-големия българин Васил Левски. 171 години откакто този човек е дошъл на земята, откакто е започнал борбата с турския грабител. Сега, в днешно време, ние се нуждаем от един такъв водач, Васил Левски, и за наша огромна радост този човек е сред нас и се казва Волен Сидоров. Патриотите на България, ние осъзнатите националисти от Атака,
сме тук, за да кажем, че тези казионни лица нямат право да бъдат тук на това свято място, защото те предадоха идеалите на България. Те предадоха своя народ. Те го натикаха този народ в ново турско робство. Турското робство, срещу което се бореше апостола Васил Левски. И тези хора, които преди малко бяха тук с целите си салтанати, с целите си почетни роти, със своите лускави костюми, ще отидат на болището на историята. Но първо ще минат през затвора, когато Атака дойде на вас. Позор за предателите на България! Еличари! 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 Ние имаме право да сме тук, да честваме тази свята дата, на която роден най-великият българин, защото ние изразяваме духа, копнежите, надеждите, страховете дори на българския народ. Защото ние сме българския народ. Ние не сме участвали в управлението на държавата. Не сме откраднали милионите от евро или български фондове. Не сме натикали народа си под турско робство, така че да си иска хляб на турски език. Ние сме патриотите. Тук тези млади хора са бъдещето на България, защото те са чисти души, защото те искат само едно – да живеят в свободна, суверенна, демократична, силна България! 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 Братя българи, нашата битка минава и през тъмнина, затова си носим факли и през удари, на които вече сме закалени. И през други изпитания тя не е свършила, защото нашия лозунг е да си върнем България. България я откраднаха наши и чужди гости. България откраднаха тези, които се кланят на Анкара и няма да дойдат да застанат тук пред паметника на Левски депесарите мафиоти, които днес управляват нашата прекрасна родина. Ние имаме правото и да извикаме долу ДПС, защото няма нищо по-унизително от робството, в което сме вкарали днес. Когато отиваме в Министерство на земеделието да ни посрещат на турски и да ни искат рушети, за да можем да обработваме собствената си скъпа полята с българска кръв, българска земя. Това е позор, на който ние няма повече да кажем да, ние ще кажем не. На тази власт ние ще кажем долу ДПС и ще го повтаряме каквото и да говорят за нас. Защото ние сме решителни, ние сме последователни, ние сме атакисти, ние сме изразители на революционния български дух, за който се бореха Раковски, Ботев, Левски, Панайот Хитов, всички наши герои. Нима, те не бяха националисти. Те бяха националисти, които искаха свободна България, които искаха край на турското робство. Повтарям, турското робство. Една дума, която не смеят да произнесат днешните управляващи. Тя не може да им се отдели от устата, защото те са в партньорство, те са в коалиция с мафиотската турска антибългарска партия ДПС и ограбват България. Някой, братя и сестри, някой чистофайник, някой пишещ папагал, утре ще каже, че Атака вика долу ДПС. Да, вика долу ДПС, защото ние сме гневни. Ние изразяваме гнева на потискания български народ. Ние изразяваме гнева на тези хиляди, стотици хиляди, милиони трудови и ограбени българи, които днес се гърчат
под управлението на мафията Доган и на неговите съдружници Сергей Станишев, Симеон Кубургоцки и техния диригент Георги Първанов. Братя българи, къде е държавния глава, тъй наречения главнокомандващ на вече ликвидираната българска армия от него самия и от неговите съдружници? Къде е той? Видя го по така наречената национална, тя е правителствена телевизия, да наблюдава някакъв волейболен матч. Това е по-важно за агент Гоце, за турското мекере Първанов, да гледа, да ръкопляска на волейболен матч, вместо да дойде да се поклони на Левски. Защо да идва се поклоня на Левски, след като е сложил неговия убиец на власт в България? Оставка! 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 Братя българи, да, ние сме гневни, защото повече не можем да търпим да имаме президент, който е закрилник на мафиоти, на крадци, на грабители на българския народ, който ги закриля, който ходи на лов с тях и им създава комфорт на тези престъпници. Ние сме гневни, защото на върха на управлението на правителството е един никаквец, който не може да се върже гащите, но той претендира да е министър-председател. Той постави в услуга на Ахмед Доган и на догановци, на тези турски джелати, постави целият държавен апарат, НСО, служби, позор за тези, които днес пазят един мафиот като Доган. Това са български офицери и аз ги призовавам те повече да не пазят този мафиот, да не стоят по 20-30 галази, да го пазят в сараите, където той си обзавел лукс за стотици милиони, ограбвайки българския народ. Ограбвайки всички вас! За това вие сте бедни! Червени бокуци! Червени бокуци! Червени бокуци! Червени бокуци! Червени бокуци! Червени бокуци! Братя и сестри българи, не се смущавайте, ако някой ви каже, че вие викате оставка или викате долу срещу едно правителство, което доказа, че е грабителско. Едно правителство, което доказа, че е престъпно. Какво да му викаме? Ура, да живее ли? Не, ще му викаме долу, ще му викаме оставка, защото няма да се примирим, докато не падне този престъпен кабинет. Ще викаме оставка! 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 Събрали се тук другарите, накичени с новите костюми, с парадните униформи, тези, които нямат право да носят генералски лампази, защото стояха безмълни, когато се сипаха българската армия и унищожаваха българското оръжие. И още го правят. Всички тези се нареждат днес на този ден да си купят индулгенция от великата памет на един велик българин. Не може да стане това. Не се продават индулгенции. Закрихме лавката за индулгенции. Повече индулгенции за предатели, грабители, крадци, продажници и потурчители на България няма да има. И ние, Атака, сме гаранция за това, защото когато дойдем във властта, тези, които сега се подреждат тук с своите парадни униформи, ще носят раирани униформи, защото това е Атака! Атака! Победа! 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 Братя и сестри българи, трябваше да видите лицето на този, който се титулува български президент,
когато му поискахме оставката, когато му казах, че той закриле бандити, беше като посрам, беше като насрано малко дете. Всички те са гузни, защото знаят, че са потънали душия в далавери. Те знаят, че прикриват престъпници. Те знаят, че народът ще им поиска сметка. И треперят от вашето долу, от вашата оставка. Те искат да ви направят послушни. Те искат да ви направят гладки и сладки. Подчинени, послушковци, които да им козируват, които да им ръкопляскат, които да са държали културно и европейски. Само че тази Европа, която ни сочат за пример, ги замерват с камъни такива като тях. Така че не се хващайте да текнете лъжи и спекулации. Няма нищо неевропейско в това да протестираме, в това да искаме тяхната оставка, в това да искаме санкции, в това да искаме да ги натикаме в затвора, защото повече няма накъде. Повече не може да се търпи. България е ограбена, българският народ е принизен, смачкан, натикан в мизерията и той трябва да се изправи, за да видим колко е велик. Той сега е на колене и мисли, че е малък. Българският народ трябва да стане прав. Вие, активистите на Атака, сте тези, които ще го изправите на крака. Вие, осъзнатите патриоти, сте тези, които ще му казвате всеки ден: стани, събуди се, излез на улицата, поискай своята свобода. Няма да ти я даде нито дядо Иван, нито баба Европа, нито някой друг да те псия. Ти ще си я вземеш сам. Ти си горд българин. Ти си наследник на Левски. Ти си наследник на Ботевите четници, които отиваха с песеността на смърт. Ти си техен наследник. Ти може би лично си техен кръвен роднина. Засрами се от своята апатия. Не махай с ръка. Не отивай за гъби, когато се гласува. Гласувай за патриоти. Гласувай за тези, които ще сложат ред в България. Не се подлагвай пак за червените буклуци, за турчулята, за продажниците, за измамниците, за тези, които те драха жив. Не пускай бюлетина за тях. Това е вашето слово. С това трябва всеки ден да отивате при вашите познати и близки. Това да им повтаряте ден след ден. И няма умора за тази работа, защото ние сме се нагърбили с най-тежката задача, неблагодарна задача, да носим кръста на каузата, наречена България. Няма по-голям кръст от този. И за този кръст умряха и героите като Левски. За този кръст слагаха главата си нашите четници, нашите опълченци, нашите борци за свобода. Дори тогава, когато бяха обречени, те не казваха: аз се уморих, отивам да играя карти, или отивам за гъби, или отивам да пия бира, майната ми на вас, политиците. Не така, не трябва така, защото какво означава политици? Има измамници, има честни хора. Има кръци, има честни хора. Ние трябва да разделяме по този начин хората. Да не ги делим на цветове, на предубеждение, на партийни страсти или някакви други черти, по които се опитаха да ни разделят. Ние, националистите, казваме: нацията е единен организъм. Той има нужда от всички свои членове. Той има нужда от всички свои части, за да бъде силен организъм. Ние не можем да отрежем една ръка и един крак, защото организма не може да бъде цял. Ние искаме силна българска нация. Ние искаме силна средна класа. Ние не искаме огромни маси от бедстващ, мизерстващ народ и една шепа свръхбогаташи, така както е в Латинска Америка. Ние не сме Аржентина, ние сме Уругвай, ние сме стара европейска държава и тук винаги е имало принцип на социална справедливост. Какъв принцип обаче спазват тези, които се наричат социалисти? Точно те правят най-жестоките данъци. Точно те дигат акцизи и цени. Точно те мачкат народа си, така както турци не са го мачкали. Точно те дават мандата за управление в ръцете на един турчин и му казват: граби, изсичай гората, прави заменки, ограбвай българския народ. На нас не ни пука, защото сме безотечественици, защото нямаме души, защото не знаем на къде да се кръстим, защото не вярваме в нищо, ни в Бог, ни в народ, ни в България. Ние вярваме само в своите парички. Но те няма да ги занесат на оня свят, техните парички. Те трябва да знаят, че който трупа богатство за оня свят, трупа нищо, трупа нула. Така е казвало Светото писание и така е. И ние трябва да знаем, че социалната справедливост е една от първите
наши изисквания, едно от първите наши изисквания, един от първите наши принципи. Ние сме националисти, които искаме в България народът да живее на едно добро ниво. Ние не искаме нашите пенсионери да живеят на добро ниво, а не те се чувстват като изхвърлени зад борда ненужни възрастни хора, отдали живота си за строителството на България. Независимо при какъв строй и какво управление, защото те се трудили честно, почтено, последователно години наред и сега се чувстват като отхвърлени боклуци, като отхвърлени от живота, от борда на кораба, който наричаме България. Ние не трябва да позволяваме това, защото 2 милиона и половина са наши бащи, майки, дядовци и баби. Ние искаме да осигурим стандарти, които да отговарят на европейските. Ако чувате нещо друго за Атака, то е лъжа. Ние искаме социална справедливост, суверенна България, стопиране, край на турцизацията, прекратяване на строежа на джамии, прекратяване на циганската престъпност, прекратяване на организираната престъпност. Всичко това може да се сложи в ред, само ако имаме силни хора на правилните места. Хора, които няма да се поколебаят, хора, които няма да се изкушат, хора, които знаят, че има нещо по-вечно и трайно и по-трайно от това да натрупаш милиони сега. И това трайно нещо се нарича България. Тя ще съществува след нас. Ние сме длъжни да я опазим. Ние сме длъжни да направим така, че нашата родина да не става територия, превземана от турски фирми, от разни башибозуци, по търговски начин, не сятаган, но икономически, така както се закани бившият турски премиер, президент Юзал и каза: този път ще ви превземем не сятаган, ще ви превземем с икономика, ще ви превземем с фирми, и те го правят. Те го правят, защото е позволено да го правят. На вас ви се струва, че нещата са много безнадежни, но аз ви казвам, има надежда. Аз ви казвам, може да се направи нещо. Аз ви казвам, докато диша един честен български патриот, докато сме заедно, докато сме така сплотени, както сега, днес, на този свят ден, има огромна надежда за България. Не всичко е безнадежно. Не всички начини за управление са свършили. Макар да гледате, че тези по властта, по върховете на властта изглеждат много силни, те са кухи, за тях няма нищо. Те живеят в страх, те живеят в измама. Те са измамни хора, кухи хора, които подплатени със своите пачки и своите галази, смятат, че са вечни. Не, не са вечни, много бързо ще паднат от вас и ние ще искаме сметка от тях. Но трябва да сме силни, трябва да се мобилизираме. Трябва следващата година да вдигнем гласуването за Атака така, че да им се стовари като тояга по главата. Ние трябва да накараме България да се разтресе от мощния силен вик Атака! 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 Скъпи брати и сестри, има нещо символично в това, че огасих осветлението. Защото ние нямаме нужда от заря сега. Какво празнуваха с тази заря? Закопаването на България ли? Това, че отрязаха парите, стотици милиони и български стопани ще останат с пръст в устата. Това ли? Това, че това ще се отрази отново на стандарта на бедния българин. Това ли гърмяха? Затова ли гърмяха с фойерверки днешните тузари на властта? Това ли отпразнуваха? Не, ние нямаме нужда от заря сега. Ние ще дадем заря тогава, когато видим свободна България. Когато видим идеалите на Апостола изпълнени, да, демократска република, но без мафиоти във властта, да, демократска република, но без турци, които да са на главата ми и да ми казват какво да правя и какво да уча в училище, да, демократска република, но без цигански банди, които да ограбват всеки беден селянин, той да не смее да си засее лозето, да, демократска република, но без олигарсите, които смятат, че са най-големите хитрици на света, и понеже ходят на лов с Георги Първанов, мислят, че ще им се размине безнаказано да ограбват собствения си народ. Людмил Стойковци, Георги Герговци, Тодор Батковци и други подобни мафиоти, те ще намерят своето заслужено наказание, само когато сме единни, когато българският патриотизъм е във възход,
когато не се изморяваме да работим за патриотичната кауза, когато поставим верни, точни, силни хора там, където са възловете места на управление на България. Искам да ви кажа, че чудеса могат да станат. Искам да ви кажа, че България може да бъде градина, каквато заслужава да бъде. Ако прережем крадливите ръце на сегашната управляваща мафия, Първановци, Догановци, Станишевци и сложим честни хора, български патриоти, заклели се пред кръста, заклели се пред родината си да управляват, защото те, управлявайки, ще знаят, че имат отговорност. Отговорност, а не гьовеч, а не кяр, а не изгода. Отговорност и кръст, това е властта, защото ти служиш на народа. Когато го направиш както трябва, обаче, няма по-голямо удовлетворение да видиш българския народ израснал, българския народ със самочувствие, българския народ изправен, горд и да казва: аз съм българин, един от най-старите европейци. Не да се прекланя пред всичко, което идва тук отвън. Не да се държи като абориген, както сега, като туземец, а да бъде горд, да бъде с достоинство, да иска своето, да го отстоява, нищо чуждо, да не иска, да не посяга, но своето да не дава. Ако това възпитаме в нашите млади хора, ако увидим едно поколение, което да израства с тези идеали, което да е готово да се бие за тези идеали, аз често ви казвам, ще бъда удовлетворен. Аз мога тогава да си отида от този свят и да кажа: има България, има българи, има нация, ще живее. Да живее България! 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 Честит празник, карловци! Честит празник, българи! Желая ви вяра, желая ви търпение, желая ви сила, за да можем да свалим новото турско робство! Да живее свободна България! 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 Ай, тон за песен, шуми Марица! Шуми Марица, о кървавена, плаче вдовица, люто ранена. Шуми Марица, о кървавена, плаче вдовица, люто ранена. Марш, марш, генерала наш, твой да не ти, врага победи напред, марш. Чеда, цял свят ни гледа, кай към победа славно да вървим. Български чеда, цял свят ни гледа, кай към победа славно да вървим. Марш, марш, генерала наш, ой да летим, врага победим напред, марш. Лево-доганский, бой великанский, солдат душманский, волны не крыла. Лево-доганский, бой великанский, солдат душманский, волны не крыла. Марш, марш, генерал наш, бой да летим, враг да победим опред. Марш, марш, генерал. Народа за чест свобода, за мир народа, стани, стани, юнак богатский, от Черного все забуди. Не почимай
Че стара хази хайдутин, хайдутин майко бунтовник. Да тебе клета оставих, за първо че черна прокуда, ето нас млади пропади. Потая тежка чужбина, да ходим да се скитаме. Не ми крети не драги, не ми крети не драги. Скали по орляци, и кога майко пораснат, като брато си те да станат. Силно да любят и мразят, силно да любят и мразят. Пътят е страшен, но славен, аз може млад да загина, но стига ми тая награда, да каже нявга народът, умря сиромах за правда.